Здравейте! Партиите и коалициите ще трябва да върнат над взетите партийни субсидии до края на 2020 година. В противен случай започва да тече лихва върху сумите. Това решиха депутатите с окончателното приемане на промените в закона за политическите партии. Правосъдният министър Данаил Кирилов заяви, че България е изпълнила изискванията по механизма за сътрудничество и оценка за независимост на съдебната система. По думите му, Европейската комисия счита, че е постигнат значителен напредък по някои показатели. Европейската комисия съобщи, че държавни и неправителствени източници от Русия стоят зад множествени опити за влияние в отминалите европейски избори за евродепутати. Отчита се, че злоумишлено са били разпространявани крайни мнения на основата на дезинформация, които да изострят обществения дебат. Тези и още новини може да четете в сайта на Информ.